Иска да го направят, но какво вика отдолу, да иска да го направят. И ще го направят. И те са хора. И те са хора. Как коментира, горе-долу са хора. Те ще ги изгонят. Абе, това моли ли сте, бе, кръстили сте? Да, в фаза някаква. Хайде да няма ли да правят нещо? Да се Това е борят. готово. Да не притеснява животните, да... Сега ще избягат. Еми, още и кафетрома хубаво. Да, ето ще има. Положението е сериозно. Ами не може да не избяга, той ако не беше мърдал. То по хищна му пука, че го гледат. Оле, как се оплашим. Айде отивай, бе. Ето тя се Искам приготвя. полуфакт да снимам. Вчера не го снимахме. На С маймуни. биволите. И в самолета е можело да го снима. Заобщо. О, виж, това не съм се сетила. Малките маймунети. И кой ще ти повярва сега без Ей, гати, как Ще не ни съм води се назад сетила да им направя едно такова. някаква огромна птица излетя долу? Те се стараха. Програма с насилие. Малкото обаче наистина слезна от майка си. Ей, маймуна. Те обаче виж как си седат до хората. И че не им пука, да. Това големия само нещо не ще да мърда. Нещо си оправя чупка. Егегите да се борят. Има борба, да, и тя готина. Ти си много малък. Айде отида, той се приготви и отида. Чакай аз да се приготвя. Отида при нея. Да, по-много бяга. Ма, пусни му, ма. Какво се пази Какво толкова? запазиш, се изтърка? Да. Уреди се. Това може, Айде, ма, дай му, ма. то може би този коментар ще го оставя на видеото. Няма как да го изтрия просто. Сърце няма да... Айде път, той пък хищ не е настоятелен, гледай как се отказва. Защото са много женските и какво ли се викаше с мен? Ето ги маничките. Виж какво правят. Опа. Опа, извинявай се. Те не са ли Те са малки малки, тинейджери, бе? бледи опити. Малки, Показват какво трябва да се случи на мама и на татко. Както виждате, пред нас има малко слънче на пътя. Какво хубаво. Тази вода, бе. Събирал си е. Аха. Майката играе ролята, затова ходи отстрани да пази сянка на детето, защото Тя не му пази никаква сянка. и ушите също им играели такава роля. Е, така си ходят. Доволна ли си, Нана? Нещо чу някакъв звук. Искам нещо по-височко така. Ходят като камили. Не можахме в лице да ги снимем. Е, той е. Тука, тука! Не се обръща. Виж как му трепери това на гърбицата там. Си го мърда. Ето, хитова. След големите дървета е Серенгети. So we are very close to Tanzania. Тук очевидно.
Да отскочим така лекичко. Окей. Може би границата на мен. Дърветата. Извете ми си от А това е нашия шеф, Стив. Танзания, Кения. Това е границата с Танзания и Кения. И в момента Нинчето е застанала в танзанийска територия, а Стив е в кенийска. А аз съм по средата. Искам Кения. Ето и Кения. Ето ги Анито и... Анито и е. Ето го малко, вижте. Хоп. От по-близо тамите. Какво пръчат се? Въздух. Не му викаме през. И мърдат с тези малки ушички. И там иска. Скочи тук един. Шкарпа, това не става женство. Те също не става. В момента се разхождаме в саваната. Да видите какво е. Ходиме с мъж с автомат. Да, тук-що ни казаха, че полета ни се отложил и все още не знаем какво ще правиме. Да, някои за винаги, други за по-малко. Където преминава миграцията, където минават всички антилопи и стават обяд, вечеря, каквото дойде на крокодила. Да. Да знаете, че имало змии много и мен много ме е страх от змии. Ама съм напред. They don't stay very close to the hippos. No. The hippos will chase the crocodiles away. There is one, but it's very far from here. Да. There is another some hippos. Yes. It's that one. Да, сега има размножителния период. Затова си е дебнал. Ей, лъв! Виж ги къде са там антилопите. Как си седят, брат, лъв? Той не ходи на лъв, тя лъвицата лъв. Тя бременна тая, бе. Вижте до къде е корема. Тя се налява. Ма те се зарязват след като се изсексат. Секс. Да, ако е секса, но това няма да ходи по него. В момента го казвам. Аз мога да седя тук, тя не да си. Черните са мъжките, сивите са женски. We call it Strauss. No, it's Bulgarian. It's Bulgarian.
No, it's very different. It's similar Russian, Serbian. It's in one language group, but still different a lot. With this bird, because of their food, they normally take the eggs. The male sits on the egg. Yeah. През нощта мъжкия мъти, а през деня женската. Когато имат яйца. Едно яйце на щраус е равно на 30 яйца от кокошки. Няма ли да ни сгодят? Не. В България ги има. В момента гледаме мангуста. Нахте ли го изправя? Аз не виждам конските. Ти как не ги виждаш това дното? Има едно полегнало. Това яде змии. Отсреща става слоно. Изкуствено. Това пасе трева и го ядат. Да, снимам в момента. Имаме много сериозна повреда в превозното средство. Да, Малко, ще се репортерките Нана и Еми предават специално за вас. рейнджерки сме, бе, не сме репортери. Вижте екипчето са ги забарнали. Барнали са се една Са пипнали. Да. Повредата, кога ще бъде отстранена според Повредата вас? след 15 минути ще бъде отстранена и сафарито ще продължи. С пълна сила.